Оказва се, че многостранното приложение на дървесната и листна биомаса от пауловния дава основание на учени и представители на бизнеса да си подадат ръка и да потърсят съвместни решения, чрез които на практика да затворят цикъла на нейното оползотворяване. За да научим повече за това, потърсихме контакт с професор Виктор Крумов, специалист по ерозията на почвите от Института Пушкаров, и професор Байко Байков, лектор в екологични дисциплини от Нов български и Лесотехническия университет. И двамата работят по проекти за извличане на практически ползи от бързо растящия дървесен вид. В началото на 90-те години започва да се изследва този дървесен вид във връзка с залесяване на опожарени земи, най-вече в горския фонд. И се занимават колегите от 90-те години в опитната станция в Свищов, с опитно поле Вардим, мисля, че беше там. А отскоро започна да се занимаваме и специалистите, които работят в земеделския фонд. Нашият релеф е, знаете, полупланински и планински, и на водна ерозия са подложени около 37 милиона декара земеделска земя. От нея около 8 милиона, 8 и 700 хиляди са силно и средно ерозирани земи. Именно поради тази причина ние започнахме да изпитваме пауловмията във връзка с опазване на почвите от ерозия. Най-добре почвата се защитава от ерозията, когато растителната покривка е най-гъста. Именно тази листна маса, която развива пауловмията, предпазва почвата от ерозия. Нашите интереси към енергийните култури са свързани с един нов етап в европейската политика за използване на биомасата. Предполагам, ви е известна директива 2020, популярно казана, за икономия на 20% от енергията и за 20% енергия от възобновими енергийни източници. Целта е да намерим алтернатива на това, което е традиция до сега в производството на биогаз и на биодизел. В момента стартира проект заедно с Институт по почвознание Пушкаров. Идеята не е фактически да затворим кръговората на веществата в агроекологичните системи, затова са и тези опити за производство на биогаз. Има страни в Европа, където съдят пауловния на гъсто, като слънчоглед. Като стане на есен, вече фиданките са по 3-4 метра, жънат с комбайни и биомасата си преработва. Било за биоетанол, най-вече биоетанол. Биоетанола, това също е нов бизнес за България. Така предизвикали сме интерес и имаме договор подписан и изключен с Лесотехническия университет в София, където съвместно с професор Байков правим изследвания в връзка с добиването на биометан от листата на пауловния и фекалиите на кравите. Процесът е все още в начало, разработваме го, тепърво предстои да публикуваме и видим резултати. До сега в България сме работили с органични отпадъци от животновъдството, от бита, между другото заводи, които разграждат биомасата от бита. Има в Америка, има в Европа по-малки и произвеждат биогаз. Но така иначе биогазът беше скъп, поне за нашите условия. В Германия от няколко години обаче работи алтернативна технология за производство на биогаз, чрез използване на така наречените енергийни култури, към които може да бъде причислена и пауловнията. Самата биогазова инсталация е скрита от една огромна планина от царевичен силаж. 40% фактически от субстрата, от суровината е този силаж. Другото е тор. Немският модел с комбинирането на органични отпадъци и силажирани енергийни култури в определено съотношение увеличава ефективността при производството на биогаз и снижава неговата себестойност. Само че има достатъчно площи, достатъчно култури, достатъчно животни. Ние нямаме нито едното, нито второто, нито третото. По тези причини ние се обърнахме към другите енергийни култури. На 3 места в София тогава имаше пауловния,
до Орлов мост, в Нов български университет и в лесотехническия. Оказва се, че при първата слава отпадат всички листа. Огромно количество биомаса. И тогава започнахме да търсим технологии за оползотворяване на тази листа маса, тъй като тя, крайна сметка, по пътя на аеробното разграждане се превърне в хумус в най-добрия случай при съответни загуби. Разчетите показват, че ако за производство на биогаз у нас се използва силажирана царевица, това няма да е икономически изгодно. Затова екипът на професор Байков решава да експериментира какъв резултат ще даде силажирането на пауловния. Силажа се прави от цялото растение. Смила се както листната маса, така и стеблото. Добри резултати се получават. Другото, което за първ път експериментирахме, това е енергийната стойност на гранули или пелети от пауловния. Установихме по-висока енергийна ефективност, отколкото другите видове биомаса. Вие знаете, че пелетите са широко разпространени. Тук установихме 15 000 килоджаула на 1 килограм. Това, естествено, за зрителите нищо не говори. Някъде с около 15-20% повече от другите видове дървесна биомаса. Сравнихме емисиите от токсични газове при изгарянето, тъй като има европейски норми, и се оказа, че са значително по-ниски. А в пъти са по-ниски от изгарянето на изкопаеми горива. Имам предвид нефт и каменни въглища. За мен пауловнията е не алтернативен, императив. Просто ние нямаме друг ресурс, с който да си подобрим ефективността на технологиите. Идеалният вариант е, и това е фактически идеята на колектива, който ръководя, използване на цялото растение. Естествено, че тези високостеблените растения се отглеждат, те ще подобряват структурата на почвата, ще изпълняват една функция, която българите забравиха. Това са защитните пояси по Добруджа. Това може да стане с пауловния. Ние се ориентираме към биомасата, която така или иначе вече е опадала или в процес на падане след първата слана. И се ориентираме към култури, от които ще получим повече енергия на единица площ. Така че те са различни неща с различно предназначение. Професор Крумов също е на мнение, че плюсовете, свързани с отглеждане на пауловния, са големи. Една плантация от 4-5 декара за една година около 13 тона въглероден двуокис поема. Защото знаете, че въглеродният двуокис е необходим за така наречената фотосинтеза. Той се превръща в захариди, а отделя кислород. Кислорода, който отделя едно растение, е около 13 кг дневно. И е доказано, че там, където има плантации с пауловния, въглеродният двуокис е по-малко между 1 и 1,5%. Според него обаче в селско-стопанския фонд е по-ефективно пауловния да бъде отглеждана за биомаса. Във връзка с ерозията трябва да бъде по-гъста растителността, затова и в селското стопанство би следвало да бъде отглеждана за биомаса. Нейната листна маса съдържа до 20% протеини и много добре може да се използва за храна и фураж на животните. Още едно ефективно приложение на пауловния в селско-стопанския фонд е комбинираното и отглеждане с други селско-стопански култури, или така наречения интеркропинг. Значи интеркропинга представлява редове от даден дървесен вид през 50 метра, ред от ред 40-50 метра и дърво от дърво 4-5 метра, като по средата се засаждат най-различни култури, такива, които не изискват интензивно слънчево греене. Може да за пшеница, царевица, всякакви други култури, просо, ечемик, сега да не ги изреждам всичките. И по чужди данни, не наши, тъй като ние още не сме го приложили това в страната, увеличението на добива от пшеницата
е някъде около 16%, на Царевицата около 11%. Тази година имаше голяма суша в нашия регион. Повече от 70-80 дена нямаше капка дъжд. И наоколо всичко изгоря. Имам предвид тревата, стана суха. А тревата между дръвчетата се остана зелена и просто цъфтеше и живееше прекрасно. Явно тези дървета създават някакъв микроклимат, който трябва да се помисли и да се използва. И аз даже съм решил да експериментирам до година с някои култури между дървчетата. Именно от тази гледна точка, при такива засушливи години, как ще се отрази това нещо на подобен вид култури? Това е хита на биологичното производство, на екологизацията в селското стопанство. Това, което беше практика, традиция в България, между овощните градини да има насаждения от царевица, от тикви, от други култури и тогава стопаните знаеха, че се получава по-висока продукция. След колективизацията се наложи машините да навлязат. Машините навлязоха за сметка на създаване на огромни блокове с монокултура. Резултатът от това е 30% от обработваемите земи на България са с толкова висока степен на ерозия. Това го има в официални документи, които бяха представени на среща на министрите на околната среда, че ако не се вземат незабавно мерки, пише в документите, ще се стигне до опустиняване. 30% от обработваемите земи. В Съединените щати такива ерозирани терени се оставят да почиват. Ама не без пари. В България това няма да се случи. Следователно да се върнем към традициите. Представете си едни редове от павловния и между тях достатъчно пространство за традиционните култури, които са обект на селскостопанско производство, независимо дали е за фураж или е за храна. По този начин ще се подобри структурата на почвата, нещо, което е абсолютно необходимо. Говорим за 1/3 от обработваемите земи на България. За да са мотивирани повече земеделски стопани и представители на агробизнеса да отглеждат по-уловния и други енергийни култури, е необходимо да има ясна държавна стратегия за подкрепата на този вид бизнес и добре обмислено законодателство, регламентиращо правилата на действие, за да се ограничат рисковете от негативни последици. Аз не съм сама фирма в този бранш и благодарение на помощта и на мои колеги опитваме да насочим вниманието на правителството към този тип бизнес, за да можем да предприемем по-сериозни облегчения в тази насока. В много други страни това са си държавни политики, които са застъпени именно с предвид на нарастващото глобално затопляне. В случая с павловния, доказано, тя абсорбира 10 пъти повече въглероден двуокис от други средностатистически растителни видове. Така че, ако говорим за зелените кредити, това е също един много добър вариант. За съжаление, този механизъм все още не работи в България. Би трябвало, като собственик на гора, правителството да плаща за това, че ти произвеждаш кислород и абсорбираш въглероден двуокис. Ако има урегулирани нормативни уредби за такъв тип насаждения, определено много повече хора биха започнали да правят това. За стопаните, които биха проявили интерес към отглеждането на по-уловния в България, е полезно да знаят, че има няколко мерки за европейско финансиране по програмата за развитие на селските райони. Едната мярка, това е 121 мярка, която се могат да кандидатстват, там е за възобновяеми енергийни източници. За сега павловния се включва в проекти за изграждане на плантации бързо растящи дървесни видове за биомаса. Вече има един такъв одобрен проект. Това е така поне едно положително нещо, което се финансира от европейските програми, но за сега само за биомаса. Надяваме се това да стане и за изграждане на плантации за добив на дървесина. 311-та мярка беше за разнообразяване към неземеделски дейности. Там е също за производство на вятъра, слънчева и друга енергия. Към момента обаче интересът към темата е съпътстван и от известна предпазливост. Хората сякаш се страхуват да вложат повече инвестиции в едно такова производство. Идват хора, които са заинтересувани и в същото време казваме, ще си взема 10 растения, което не е нищо.
Той просто не може да ги види, да разбере какво точно иска тая пауловния. Много хора се запалват, но никой не иска да чака 7-8 години. Естествено, защото това са 7-8 години само влагаш, докато в един момент трябва да почне да се получава. Това е естествено. За добро или зло, малцина от нас имат способността да виждат какво ни очаква в бъдещето. Никой обаче не може да ни спре да си представяме как бихме искали да изглежда то. Ето и част от прогнозите за това дали отглеждането на пауловния в България ще надхвърли нивото на любителския интерес и ще се превърне в подкрепена от държавата и полезна за икономиката и околната среда индустрия. Ще се разширява този бизнес, според мен, все повече и повече, защото много хора са се запалили по този бизнес. А и ако държавата почне да ги подкрепя, да им дава средства по тези мерки, които споменах, ще се разширява. На моите години човек не може да е оптимист, още повече, че в областта на селското стопанство толкова много неща имаше, които бяха перспективни и които останаха в небитието. Така че тук естествено информацията е много важна, обективна информация, не подвеждаща. Аз се надявам, че българските медии няма да подведат хората, но тук нататък е мотивацията. Като държавна политика вие виждате, че се акцентира върху пазарната страна на икономиката. Тоест пазара диктува кое да стане и как да стане. А пазара е много важно нещо, когато започваш какъвто и да е бизнес. Нали? Казано е, не ми хвали стока, хвали ми пазар. Дали има бъдеще за азиатското дърво чудо на територията на България? И което е по-важно, ще отвори ли врата към по-зелено бъдеще за страната ни неговото плантационно отглеждане у нас? Искрено се надявам, че диалогът между наука, бизнес, екоорганизации и държавни институции ще даде отговори на тези въпроси и че в тези отговори пресечените точки на взаимодействие ще бъдат повече от зоните на конфликти. Междувременно, добре е да не забравяме, че във всеки момент, всеки от нас пише с действията си не просто историята на собствения си живот, а бъдещето на света. Та по този повод, ако случайно ви идва отвътре да кажете едно символично прощава и на природата майка, заради всички листове хартия, които небрежно сте принтирали и изхвърлили, заради всички пластмасови опаковки, с които сте я декорирали и които ще продължат да живеят 500 години след вас, или пък заради букета вредни емисии, който излиза от личния ви автомобил всеки ден, не се колебайте да го направите. Начинът е съвсем прост. Подарете на природата едно дърво, което да остане след вас като компенсация за всичко останало, което и причиняваме. И никак, ама никак не е задължително това дърво да бъде точно пауловния. Нека бъде каквото решите. Нека изборът да бъде ваш. Благодаря ви, че бяхме заедно.